чака. О, не, не! Не, брат. Нема скипай, брат, пич моната. Не. Може една снимка, брат? Айде, давай, ти си най-лудя. Покажи мускулите, да, покажи. Покажи. Опа, месо, мая колко на цепи, човече. Огромен танк. Стена. Нема, брат, то е бияч 2.0, човече. Нямам какво да направя по въпроса, човек. О, VankoLLL. VankoLLL, човек. А, не, брат. Това какво ни беше? VankoLLLYT. VankoLLL. VankoLLL сега. VankoLLL. Това е ново, това е ново. Македоно! Македония е България. Опа, айде, изгоря македончето. Айде, лека нощ, моето момченце. Лека нощ, хетрик. Опа, господине, вие знаете ли, че сте по-възрастен от Македония?